Здравейте, приятели! Днес фолклорна трапеза ще ви отведе в един от най-красивите български градове – Хисаря. Причината е едно изключително интересно кулинарно събитие – четвъртото издание на кулинарния конкурс за традиционни хлябове. Конкурсът е съпътстващо събитие на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. И тази година двете събития се проведоха от 4 до 8 юни в град Хисаря. Организаторите бяха Еврофолк Академи, Европейска асоциация на фолклорните фестивали и община Хисаря. Освен кулинарни произведения днес, във фолклорна трапеза ще видите и много музикални изпълнения на участници в четвъртия балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода, който се проведе в Хисаря от 4 до 8 юни 2015. И така, моля, бъдете зрители на фолклорна трапеза и днес започваме с фолклорно изпълнение по традиция, а след това ще наредим и трапезата. Thank you.
Добра среща в град Хисаря. Намираме се в атмосферата на кулинарния конкурс за традиционни хлябове. Нека да кажем каква погача донесохте вие. Тази погача предимно е характерна за нашия край и се използва предимно за весели празници и за хубави празнични дни. Предимно погачата се прави от за сватби, за кръщенията и за други поводи, които предимно може да бъде използвана тази хубава погача. Да кажем откъде идвате първо? От село Марен, община Елена, Народно читалище наука. Аз съм председател на читалището. Тя е ръководител на певческата група. Питката е направена, нали, както почти всички питки. Каква е рецептата? Рецептата, предимно на питката, да започнем от първо от продуктите. Яйца, една лъжица със слага сол, олио, захар и брашно и мая накрая. И с това нещо се замесва, обърква се и се гласят накрая тия украшения. След това се слага, пече се. Това е по-твърдо тесто ли? Да. Това е по-твърдо тесто, което е умесено с вода и сол. Няколко думи за състава, който вече имаше представяне на сцената. Кога е създаден той? Този състав е създаден 2003 година пред празника Възкресение Христово. В момента сме в малък състав. Преди основаването на този състав беше от 12 жени. Сега малко се поразредихме, но независимо от това, от 2003 година групата съществува. Явявали сме се на много мероприятия, на много места сме се прочули. Даже стигнахме и до извън граница, където бяхме в Истанбул, представяхме се в Българската екзархия. Така че не само в нашия регион, така също и зад граница достигнаха нашите северняшки песни. Радвам се на нашата малка група, макар с труд всяка една флага, защото всяка има ангажименти, работа, но винаги задружни сме в този малък състав. Заделяме от времето си и винаги така с желание идват всички жени. Гордея се и се радвам с тях, защото на много места ние се прославяме и постигаме големи, пожънваме големи успехи. Благодаря им от сърце на милите момичета, също и на ръководството изказвам своята благодарност тук пред ефира, защото също подпомага се с макар и малки средства, но винаги са ни, когато съм се отзовавала до председателката на настоятелството, винаги са ни подавали ръка. Така винаги постигаме много неща и вярвам и за напред ще бъде така.
Здравейте, добра среща. Ще ви помоля първо да се представите. Казвам се Величка Танчева Желева от село Държа, община Черпа. Ще ви помоля сега и да представите погачата, която държите в ръцете си. Много е красива, изглежда и много вкусна и най-вероятно е козоначена, нали така? Да. Тя е козоначена, състава е от брашно, мая, яйца, сусам, така украсата. Отгоре е сложена с такива семенца. Да. Тези орнаменти как са направени? Те са направени с фуника, сложена от тестото и така се слагат, оформят. Защо решихте със сладка погача да се представите в конкурса? Живота да бъде по-сладък. По какви поводи я правите? Ами по случай представенето тук на вашия празник. А иначе приготвяте ли? Да. По всякакви, например, по кръщенки, по сватби, по тържества и така нататък. Вие ли сте най-изявената майсторка на погачи в село Държава? Би за сега да. Вас търся да правите. Да. Какво си пожелавате? Ми пожелавам на колектива да бъдем винаги така сплотен и всичко най-добро и здраве най-важното. А как ще оцените другите хлябове? Харесаха ли ви? Ми да. Също са постарали. Добре. Харесвам ги. Здравейте и добра среща в град Хисаря. Как се чувствате? Здравейте. Чувстваме се много добре. Просто емоциите са много от това, което видяхме, от това, което представят нашите жени. Настроение голямо, като на празник. Той така трябва да бъде на такъв празник. Ние доста пъти, всъщност не доста, винаги идваме на хисарските празници и винаги се отиваме заредени с енергия. Представихте много интересен обичай, да кажем на зрителите какъв е той и какви основни моменти включва. Да, празника е Бабин ден. Той е много интересен, защото съдържа три момента много важни. И между другото трябва да отбележа, че ние този празник и сега си го правим. Държите в ръцете си тази погача, нейната роля каква е в обичая? Сега
Носенето на баниците, носенето на погачите, това е плодородието, символизира, знаете, без хляб не може. Хляба винаги присъства на масата, а в топеника, т.е. в яденето фактически вечерта, понеже зимната гозба на село, прасетата, знаете, това е зелето с кървавицата, което се подготвя в къщата на бабата. Тя кани всичките тези роднини, близки и булките на той топеник на зелето с кървавицата. Не си каре колоси моста до покрай нашите колоравни двори, покрай нашите колоравни двори. Добра среща в град Хисаря. Първо ще ви попитам как се чувствате няколко минути след награждаването. В момента аз специално се чувствам много развълнувана за голямата награда, която получихме. Предполагам, че всички са развълнувани. А, момичета? Да. Освен в конкурсната програма, участвате много активно и в кулинарния конкурс за традиционни хлябове. Хайде да започнем с питката кошница. Кога се прави тя? По какви поводи? Тази питка е приготвена по повод настъпването на жътвата. Птичките, които съм поставила там и паничката ги приканва на вече на лятната храна, защото е силна. И така, ето тази, те са изнемощели малко и сега ги очакваме, че като премине жътвата ще ги охраним. Как се казвате вие? Христина Дамянова. Много идеи на тази питка. Вие ли измислихте? Да. Птиченцата, които са привързани тук горе и летят, символизират и българското знаме. Бяло, зелено и червено. Каква е рецептата? Ами рецептата е простичка. Прясно мляко, кисело мляко, ако трябва да определям. И някъде за това количество трябва да имаме около 800 мл. Материал, което ще рече 2-3 лъжици кисело мляко, 500 мл. Прясно мляко, 2 лъжици захар, 2 лъжици сол, мая едно купче. И това е. Бъркаме смело, бе ми достатъчно. Брашно, разбира се. Какво е хляба за българина? Хляба за българин е основната храна. Без хляба на масата не може. Той е всичкото и силата. Yeah.
как мислите? Какво е хляба за българите? О, това е най-светото нещо. Без да никой не може. Вие ли сте майсторката на тази погача? Ами да. Хайде, кажете ни какво има върху нея, какви са тези символи? Това е коледна питка. По принцип аз я правя на бъдни вечер, когато си посрещам децата, внуците, детовите, дъщерите. И тогава я правя тази питка. Това е кръст с грозди, слънце, птиченца и житен клас. Това символизира. Доста неща съм сложила в тази питка. Даже има освен мая, сол, захар, брашно, яйца, кисело мляко. Може би други да не слагат. Аз слагам и оцет, слагам сода, дори и ракия. Това ли е тайната? Ами, може би. И винаги се остава мека. А отгоре орнаментите с какво тесто са? Ами, това е обикновено тесто от брашно, сол, повечко сол и вода, за да може да остане беличко. Благодаря ви. Нека и вие да разкажете за това кулинарно изкушение, произведение. Представлява Гергьовден. Овцата, овчаря, слънцето, кошарата. И... Как я замесихте? Ами брашно. Два вида брашно слагам. Сол, захар. И аз също слагам малко оцет, ракика. Кисело мляко, прясно мляко, мая. Продуктите са ясни. Какво е най-важното при замесването? Ами, да трябва да спазваш долу-горе, нали, водата, да малко топла водичка, маята да се възбуди и да и голяма любов при месенето. Най-вече. Често ли месите вкъщи? Ами, честичко. Особено по празниците, най-вече. Как възприемате тази дейност? Какво е за вас заниманието с това занимание при приготвянето на хляба? Ами, това е, нали, да обичаш да готвиш, да месиш, али сладки, каквото да бъде. Трябва всичко любов повече и умение. Благодаря ви много за това участие тук и за участието в кулинарния конкурс и в конкурса на сцената. Желая ви живот и здраве и до скоро! Yeah.
Живи и здрави, се виждаме и тази година. Как се чувствате в момента? Добре сме, доволни сме от представенето си. Хубаво ни посрещате, много сме доволни от вас. Как преценявате този шампионат? Какво е за Хисаря? Ами много е добро това. Нека да продължава в годините. Това се изисква за всички българи. Трябва да участваме, трябва да правим всичко, което е българско. Този път с какво се представи? Този път си показахме с Гергьовден, един пролетен хубав празник. И не може Гергьовден без погача. Да, разбира се, традиционната гергьовска погача, ето на нея е изобразена кошарата, овцата. Може даже и в... Тагне. Да, даже и в песните се пее зимнината класила ли е, летнината никнала ли е. Ето я зимнината класила е, ето я и овцата, ето я и кошарата. И направихме едно агънце, което да символизира, че това е пеканото агне, да. Много хубав хляб и голям. Трудно ли се прави? Трудно ли се изпича? Не е трудно. Лесно се изпича. Знаем си рецептите, правим си ги всеки път така. Украсите само са различни, в зависимост от това кой обичай показваме. Всички жени ли в Кръстевич месят? Да, всички месят. Да, да. Събираме се даже всеки четвъртък и си хапваме кой каквото е умесил. Не може без хляб на българската трапеза. Разбира се, хляба е нужен на българина. Без хляб няма добруване. Рано рани, Свети Георги, рано рани, Боро Сева, да отиде долу, долу, да отиде, Зелесино, Зелесино, Бахло стадо, Агналоли, Багналоли, летнината, никнала ли зимнината, класила ли. Весело ти, Свети Георги, весело ти, сърди доги, пиндала го, Божа майка, сой маше, помила е, помила е, боси нори зимнината. Фолклорът за един по-добър свят. Под това мото предстои да се проведе петото издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят, от различни континенти и държави, етноси, религии и възрасти, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности, ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството и ще докажат градивната сила на фолклора и позитивността на творческия дух. Петият световен шампионат по фолклор World Folk ще се проведе от 20 до 30 август 2015 година в български курортни селища на Себър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Свети Влас. Изпълненията ще бъдат оценявани от Международна журираща комисия по системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Поставените оценки на новите световни шампиони ще бъдат валидни за класиране в световната ранглиста по фолклор. Заповядайте! И през 2015 година Черноморски събор Еврофолк ще даде среща за творческа изява на хиляди майстори на музиката, песента и танца от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи.
12-то издание на събора ще се проведе от 1 до 6 септември в българските черноморски градове Приморско и Китен. Черноморски събор Еврофолк е част от музикални празници Еврофолк и е носител на сертификат за качество от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Съборът има състезателен характер и оторизиран квалификационен кръг от системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Заповядайте, почерпете сили и вдъхновение от музикалното народно творчество. След представянето на сцената на Балканския шампионат по фолклора, радвам се, че имам възможност да проведем и този разговор с вас, защото е крайно любопитно да научим повече от детайлите на този обичай. Да започнем първо с това какво точно показахте, как се нарича обичая. Обичая се нарича, той не е един обичай, те са няколко обичая в едно и така сме ги събрали, че да покажем най-интересните моменти от тракийската сватба. Това е самите, значи ние представяме деня преди сватбата. Фактически това са подготовката на сватбата от петък, събота, неделя същинската сватба. Значи ние не показваме нататъка какво се случва, а показваме това, което се прави в петъка. На този ден се носи брашно, виждате го тук, което го носят и се меси общ хляб, който е наречен квас. Този квас се намазва с мед, за да е сладък живота на младите и се раздава, а после се ходи в момини да се гледат даровете. Пропуснах да кажа, че най-важното нещо е за тракийската сватба е да има пряпорица. Това пряпорицата е за сватбеното знаме, с което същински започва сватбата. Как се прави това знаме? Какво включва? Това знаме включва дърво, което е специално дърво. На върха има пирон. На този пирон се слага ябълка и тя се огражда с цветя, за да се скрие. Понякога червена, понякога зелена, каквато има в момента. И на него има много кърпи. Кърпи, ръкави, престилки. И той се носи от побащима и по майчимата. Това са най-главните хора на една сватба, в тракийската сватба. Всъщност, те са двамата млади, двамата възрастни, които обучават двамата млади за предстоящия им живот и в първата брачна нощ. Така, това е хляба, който е наречен бахча. Той е много интересен. Виждате, това са два хляба, един върху друг, като големия хляб е отдолу, голямата погача, малката погача е отгоре. Заедно с едно дръвце, което е на три върха, с три ябълки, окичено с цветя, с пуканки и с лютичушки. Това е дръвцето, което стои през цялото време на масата пред кума. Какви са символите в този хляб? Какви са символите? Може би някога нашите предци не са търсили символи, а някак като че ли всичко си е идвало вътре от себе си и от само себе си. Ами, какво да ви кажа? Те са три върха. Значи събират се според мен е така, че се събират два рода и слагат началото на едно младо семейство. Младото семейство е третия връх. Така че това е напълно нормално. Може да го разглеждаме и по черковному, во името на Отца и Сина и Светия Дух. Така че кой както иска, така може да го си го интерпретира. Освен това, пуканките червения конец, лютите чушки символизират бялото, червеното, мъжкото, женското начало и така нататък. Прави впечатление, че имате участници от, може би, три поколения са тук. Ами то това е приемствеността. Така се предават обичаите на децата и това е напълно нормално. Най-малката и най-голямата? Най-малката е на 6 години, най-голямата е на 11. От жените? От жените, най-възрастната на 80 години. Да сте жива и здрава. Благодаря ви за това интервю и за обичая, който ни показахте. Бъдете живи и здрави. Работете все така, пазете и костюмите, и обичаите, и песните на Хисар. Искам да кажа, че ние сме напълно автентични, както виждате и децата са с все още запазени носи като нас. Те са абсолютно същите като нашите. Ти сама наспали са толкова рано? Тие като знаят, като има празник. А, така, знаят, че днеска празник. Днеска ще правим квасът, да гледат и тия ще правят нявга така.
да гледате само да не изгорят, като палите подница там. Да слушате. Отивайте да слушате майка ви. Айде. Отивайте, деца, отивайте. Днеска петък. Почва сватбата. От петък до вторник свършва. Ще жена най-малкия син, Иванчо. Събираме са два рода богати. Пиливановци с голямата воденица, това сминия. А попови с двата докяна са сватовите. Приготвила съм се за него, както и за другите. Доживяга Боже и него да ожена. Приготвили сме 3 годишна вино и 10 годишна ракия. Приготвили сме 4 овце да колим и 1 агни. Приготвили сме и 1 биче ланско, не кво да е. Айди, мамо, най-напред аз да ти предам брашното, че съм майчина и бащина. О, Булкова, от съсетила майка мър да си жива и здрава. Ма ти си най-малката, ма си най-досетливата манинка, ма. Носи Булка, носи там на квасарките да месат, да вържат ситата с червен конец. Влизайте, забързано. Ей, по бащи, ма иди. Станахте ли? Не, идим. Добро утро. Готови сме. Добро утро. Айде да ви ти предадем брашенце. Честита радост. Честита Булка по майчиво. Да се жива и здрава. Айде, Булка, носи там по майчиво. По баща ме е добре дошъл от честита Пряполица, де къде ля носи цял ден. Айде, да сте живи и здрави. Отивай там, помагате ли, знаете. По баща ме да стикаш подница, да ни пригорат питата, после са смят. Добро утро, и у вас такава радост да има, да сте живи и здрави. Айде, носи Булка, носи там да месат. Как ми те, честита радост, да са живи и здрави младите. Та година Булка, до година Люлка да има. Да сте живи и здрави, у вас такава радост. И твоите уста в Богови уши. Дай Боже, айде, Булка, носи и това там да месат. Айде, Булка, помайте му, давайте тук, че днеска има работа за всичките. Да правят едни бухчата, други ще правят пряполицата, бъкъв пес да прави, няма работа за всички. Ще работим, мама. Да направите пряполицата лубава, че по баща мъжа носи цял ден. И вие да направите бухчата, защото ще стои цял ден пред кума. Направим всичко както трябва. Деца, айде, нежете пукълките, по-бързи да стая тази работа. Ти ями слънце, дека отиди. Два остена изгря. Жоди му момени, да гледаме дъра. Нежете, баба, нежете. Летяла е пороклица, летяла е пороклица. Дълъг живота! Готово ли е? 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 Готово ли е?
Ади, помайте мало, не самата е много, давай. Айде, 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 ти не остава време, не остава. Майка рада тънко плела, Мари, майка рада тънко плела. Майка рада тънко плела, Мари, майка рада тънко плела. Тънко плела, Люто плела, Мари, тънко плела. Тънко плела, Люто плела, Мари, тънко плела, Люто плела. Ади, помайте мало, ади. Вземете ръки като си пийните, да видите нашата. Ти си го записнала, да е много пив, нали? Ай, на здраве. На здраве. Опети ли са кваса, помайте мало, ади, давай. Давай, давай, давай. Давай, ти време не остава. Явай, слънце, два остеня, на къде отиди? И да го намажете с мед кваса. Намазали с него, да има сладък живота. А, така, ти знаеш, ти един път не си стояла, помайте мало. Ай сега, побачте ме. Деме, много хубаво сте опекал, е. Побачте ме, хубаво си. Дигни, побачте ме, колкото е високо, толкова да са високо. Айде, ме, попълете ме. Е, товачки клас, много бай така. Побачте ме. Чакай сега, аз да взема едно парче, че като идем от сватвайте, дам на сватата едно парче, да види нашия квас кафа. Обафа ми, как? Малко ти стяш. Да го увиш. Той е малко ти стя, ма то на богат лък. Не, не, обафа той. А, така, дадем на... Ади булка. Ади булка сега. Айде, стягай сега, снете, пинете, залча да се глътнете, че ще отива ми. Пълрато бе моя. На здраве, на здраве. Пийте да ви е сладко, пийте всичките. На здраве. На здраве, да сте живи и здрави всичките. Побачки ма млад и трябва да носи убава преполица. Айде, булкаря, тръгвам, ние дурни тръгнем, тия няма да тръгнат. Айде, ядовте, пихте сега да отиваме. О, момент, дали знаете? Елянка Презора рече, Елянка Презора рече, Елянка Презора рече, Рошово лесо свирече, добре дошли! Добре заварила. Свао, да ти дам от нашия клас да видиш кафа. Ама да не би да си дала на булката да иде от него, че са горливи децата нявга. Добре, Свао, няма. Щом кажеш, няма да дам нищо. Дай погаши ми. Сега днеска петък, знаеш ние за какво сме дошли. Да гледаме дъра. Да. Да видим какво сте направили. Като ви е малка булката, да видим какво сте направили. Ами... Ние сме много и търви, зълви, комици, имаме булки. Искаме много чифта ръкави. Ето своя ръкави ти гледай какви са. Нашето момиче е малко, ама по цели нощи прело такало и шило да има дар за сватбата. И как ти малко му са помагали, ама нищо, те трябва да помагат как ти. Сега. Аз ще искам сега 25 чифта ръкави. И едни думани, едни думани, 27. Гледай колко са свал ръкави, от хубави, по-хубави. Като ни стигнат, топът е готов, булките ще режат и ще дават. Няма да се посрамим. Ово, ово, айде.
сега, гледай свала каква риза ти е ушило нашето момиче. Гледай. Виж. Я да пригледам. Еми, аз 20 години съм чекала тая риза, бива да не е убава пък. Да те върна, да, хубава. Да те върна още сега. Да си жива и здрава да я скъсаш. И на сбувалката на гърба да ме е сега, свала. Виж и за свата е ушила риза, гледай. Виж, дошло е на къла и за него да уши. Да оде с нея, така ти била риска. Тя знае. Нека да оде с овцете. Така. Сега аз ще искам 100 наполеона за дървовете. Няма така да го дам. Еми, колкото искаш толкова. Аз ме е последния. Колкото искаш да дам. Кисията има още. Добре, добре. Ето 50. 60. 80. Богата сва, гледай какво става. 100. Нека да остави да дам да те глупа къде. Ти знаеш. Богати хора. Да. Свата прати е тази златната пара. На булката да дадем и да дадем благословията, да са живи и здрави и да се влачат като капини по нивите. Дай Боже да са живи и здрави. Дай сега да си вържат по едно конче. Дай да си харесат булките. Да си запънат по една кърпица, по едно конче да си вържат там. Трябва да се харесва. Айде, сега. Сега виж какво. Фото беше, беше до тук, всичко беше убаво. Ай сега да пим по една ракия. Айди на здрави, да са живи и здрави младите. Дай Боже, от твоето слава Богу още. Забелязвам да си. Ма много сладка ракия сте направили, ма слава. Сладка ми. Да види сега ние какво сме се приготвили път. Гледай слава, това са обички златни и затепени. Добре, така. Това са гривни ковани, сребърни. Ого. Гледай какъв акордон златен, няма га нашия свекър родил на Влашко, я донел на всички по един кордон. И това вече за най-малки е. И на теб има свал, гледай. Дай сега свал аз да видя кордомът, като казваш, че е златин и е хубав. Да не би да си го взела от снахите и от някой и да го дадеш на моето момиче, че никога мама няма да ти каже, да знаеш. Оба, ма я погледни някой да без кордон, па аз да нямам всички имаме. Много хубаво. Всичките имаме. Сега ви всичко беше това. Това за булката. Ето и пирото, ето и болото и пълновите перия. Ето ги, а без перия булка не става. Ще ги сложим. Да, направите най-лубавата булка, защото ще не се смее торта. Два рода богати се събират, па булката гледа е квама. Добре, Свала, както си казала, така ще я направим. Нали си свикърва? Да. Сега, отзад в двора зад листника, сни сложили и най-голяма трапеза. Варили сни една свинска глава с зели. И една тенжира сватбарски фасул. Ще идим, ще хапнем, ще пием, ще поиграем едно хоро, да чуят двете махали и комшиите, че сватбата е започнала вече. Обаво, Свала, обаво. Добре, си варила е сватбарски фасул да има, защото сватба без фасул не бива. Както набъбнала фасула, така да набъбнала и булката. Еми така мълчила моята свикърва някога. Така. От Бог да доброто, от кум риброто, от кум шийка шийка, от булка кълка, от нямка нямка, от кака сврака, а от бати най-сладкото пати.
Приближаваме финала и на днешния брой на фолклорна трапеза, приятели. Това е неизбежно, но все пак остава ми утеха, че видяното днес ви е харесало. И този път имаше изобилие от кулинарни и музикални изпълнения. Дано да сте останали доволни. Ако е така, каня ви на следваща среща, другата седмица. От мен и целият екип на фолклорна трапеза за днес и за тази седмица. Довиждане!